Почнах Просвета за добро, защото с годините взех да се огорчавам от нивото на обществената реч, която се случва в България. И понеже си познавам родовата памет, знам, че можем повече от това. Имаме много добри основи и ми се искаше да се върнем обратно към тях. Здравейте! Намираме се пред къщата на Васил Карайванов, както пише тук. Която къща е историческа в град Карлово. Това е първият братовчет на Васил Левски и касиера на местния революционен комитет. Още по-интересното е, че тук живеят негови наследници, които ще ни приютят и като цяло ще бъдат нашите партньори за акцията ни конкретно в град Карлово. Мислих си какво може да се подобри в тази страна и за мен сърцевината на проблема е нивото на образование, нивото на култура в хората. Смятам, че липсата на просвета доведе до голяма степен до тази безпътница и е време да се обърнем обратно към основните човешки ценности, да си ги припомним. Книгите са Възвишение на Милен Русков, Калуника на Георги Божилов и Крива на щастието на Иво Иванов. Защо тях? Първо, защото много ми харесаха и трите, когато ги четох. По-скоро са модерни български книги, освен тази на Георги Божилов, но пък тя наскоро стана по-популярна. И защото говоря точно за тези изконни човешки ценности. Събрах средствата с кампания за обществено събиране на средства в интернет. За 3 дена събрах около 7000 лева. С които закупих 300 книги, по 100 от всяко заглавие и с останалите ще си покрия пътните разходи. Това е единствено уточнение, защото възнамерявам да пропътувам над 10 000 км. Избрах точно тези места, защото действието във Възвишение и Калуния Каля се развива в тях и смятам, че за хората ще е много по-интересно да прочетат книга за собственото им родно място и по този начин да им възбуди интереса да прочетат цялата книга и следващата, и третата, и след това, когато прочетеш първите три книги, обикновено търсиш и четвърта. Това ми е идеята. Познавате ме повечето, предполагам, да не кажа всички. Първо да ви кажа, че тия три книги са наистина уникални. И това, което се е взел да направи Виктор, е едно похвално и добро начинание. Защото наистина всички ние трябва да четеме, за да си развиваме мозъците. Въпросът е след 10 години, когато от вас очакват да взимате някакви решения, да се постарате да вземете верните решения. Pink Floyd има една група велика. Там основният композитор казва: никога не подаряй книга на работещ човек или на човек, който е в някакво забвение, защото ще вземе да прочете, ще вземе да се случат някакви процеси мисловни в главата му, ще стане ден и активен и ще се освободи. Всяко едно място, което посещавам, аз търся светни личности, общественици, предприемачи, хора, които смятам, че биха могли да бъдат за пример за останалите в града. Искам да разкажа малко повече за тях конкретно и те да послужат за вдъхновение за промяна към добро. Кампании като тази могат само да ни обединят и да ни направят по-силни, защото какво? Съединението прави силата. Точно така.
Карлово е петия град, остават ми още около 30, които ще посетя с лекота, вярвам, защото аз така иначе много обичам да пътувам. Това, което се променя, е, че ще направя нещо доброволческо за хората там. Възраждаме се отново възраждане и ново просвещение. Ако искаме като нация да продължим напред през 21 век, като противовес на разделението, което се случва в момента. Моят личен идеал за България е хората да бъдат по-солидарни един с друг, по-обединени, по-разбиращи в името на общото ни бъдеще, което да е по-добро. И също така да бъде в България, а не в чужбина.